Добър вечер на 22 януари, вторник. Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черноморе. Аз съм Александър Йорданов. В началото вижте акцентите. С над 1 милион лева е увеличен бюджетът за социални дейности във Варна спрямо миналата година. Два автобуса от ново поколение са пуснати тестово по варненските улици. Гостуваща изложба, посветена на 110 годишнината от рождението на Марин Големинов, беше открита във Варна. С над 1 милион лева е увеличен бюджетът за социални дейности във Варна спрямо миналата година. Това решиха общинските съветници от Постоянната комисия социални дейности и жилищна политика. Приоритет остава надграждането на социалната програма, която тази година ще бъде допълнена с нова услуга. Общинските съветници от Постоянна комисия социални дейности и жилищна политика одобриха проекто рамката в размер на 16 милиона и 700 хиляди лева за социални дейности във Варна през 2019 година. Бюджетът ще бъде увеличен с над милион в сравнение с 2018. В момента община Варна предлага 58 социални услуги с капацитет близо 3500 места. Които 37 са с финансиране от държавния бюджет, а 21 услуги са с местно финансиране. Реализирани са 27 услуги за деца и младежи и 31 услуги за възрастни. През тази година в капиталовата програма е заложено да бъдат извършени ремонтни дейности на някои от социалните обекти. Продължаваме работата вече с проектиране на самите ремонтни дейности през 2019 година, след изготвянето на проектите, действително да стартират тези ремонтни дейности. Капиталовата програма е близо 1 милион и 200 хиляди лева. От тях 300 хиляди лева са заделени за основен ремонт на общинска сграда в местност Планова, в която ще се помещава нов приют за временно настаняване. Други 300 хиляди лева ще бъдат инвестирани в подобряването на социалната инфраструктура, кризисен център и приют за временно настаняване на бездомни и социално слаби лица. Предстои да стартира работата по изграждането на центровете за хора с деменция и тежки множествени увреждания. Приоритет остава надграждането на социалната програма, която тази година ще бъде допълнена с нова услуга. Тази година сме предложили да бъде разкрит Център за социална рехабилитация и интеграция на деца с увреждания, в това число с аутизъм, с капацитет 20 места. Това е новото, което е допълнително в социалната програма. Ремонтни дейности предстоят в Дома за възрастни хора Гергана, Дневният център за деца и младежи с увреждания, Пенсионерския клуб в квартал Галата. Предвижда се също закупуване на нови микробуси за хората с увреждания и натоварни автомобили за нуждите на социалния патронаж. Над 124 милиона лева е бюджетът за жилищно строителство и опазване на околната среда за 2019 година във Варна. От тази сума за изграждане, ремонт и поддържане на уличната мрежа са предвидени 67 милиона и 500 хиляди лева. Проектната рамка по това перо в общинския бюджет беше одобрена на днешното заседание на Постоянната комисия по благоустройство и комунални дейности. Бюджетът за жилищно строителство и опазване на околната среда за 2019 година във Варна е над 124 милиона лева. От тази сума за изграждане, ремонт и поддържане на уличната мрежа са предвидени 67,5 милиона лева. Проектната рамка по това перо в общинския бюджет беше одобрена на заседание на Постоянната комисия благоустройство и комунални дейности. За строителството на булевард Васил Левски, което продължава и през тази година, бюджетът са заложени близо 38,3 милиона лева. Около 18 милиона лева са планирани за основен ремонт на пътна мрежа, артерии, алеи и други обекти по инфраструктура. Малко над 7 милиона лева ще струва текущата рехабилитация на улици в града. През 2019 продължават ремонтните на детските площадки за игра на открито, за които ще бъдат похарчени около 700 хиляди лева. Предстои също благоустрояване на междублокови пространства. Бюджета на общинската програма Общински паркинги и синя зона са заложени близо 3,8 милиона лева. С част от средствата ще бъде изграден втори етап от синята зона, който ще обхваща широкия център на Варна. Общинските съветници одобриха и план сметка чистота. През тази година Варна ще разполага с 2 милиона лева за почистване и поддържане на чистотата. С част от средствата ще бъде купена модерна техника за почистване на морската градина. Бюджетът за сметосъбиране и сметоизвозване е малко над 10 милиона лева. За обезвреждане, рециклиране и оползотворяване на битовите отпадъци в съоръженията и завод за преработка 14 413 215 лева и почистване и поддържане чистотата на териториите за обществено ползване 12 640 261 лева.
или всичко разходи 37 204 738 лева. Друга тема на заседанието беше въвеждането на система за разделно събиране на облекла и текстилни материали. Съветниците дадоха положително становище за определение на минимални условия и изисквания, за да бъде сключен договор за организиране на подобна система за разделно събиране. Финансирането на системата ще се осъществява изцяло за сметка на фирмата, с която общината сключи договор. 142 милиона лева е бюджетът за образование на Варна за тази година. Той беше одобрен от ресорната комисия. Предстои да получи подкрепа от финансовата, а след това и от Общинския съвет. С 24 милиона лева повече е бюджетът за образование на Община Варна за тази година. Парите, предвидени по това направление, са 142 милиона, което е 35% от общия бюджет. Сред новите акценти са занималните по интереси, за които се отпускат почти 1 милион лева. Храненето на децата от подготвителните групи и учениците от 1 до 4 клас ще бъде увеличено от 72 на 94 лева. С 18 милиона лева са повече парите от държавни дейности, с 6 милиона от държавно делегирани. Общинските средства имат лек спад, но то е за сметка на капиталовите разходи. Относно общинските програми, само ще кажа, че те са увеличени в проектобюджета от 281 246 на 324 000 лева, което също е един плюс за функцията през тази година. Ние изключително много държим на тези три програми. Те са уникални и мисля, че няма друг общински съвет с такива специални програми, ако не се лъжа. Или поне сме едно от малкото общини, които ги има. Председателят на комисията Славчо Славов поиска от Спартакиадата да бъдат прехвърлени 5000 лева към наградата за млад учител. Директорът на дирекцията Лилия Христова веднага отхвърли предложението с мотива, че Спартакиадата също е с участието на млади учители. А по думите й, ако е необходимо увеличение на средствата за наградата, те ще бъдат намерени, така както това се е случило миналата година. На заседанието на комисията беше поставен въпросът с забавения ремонт на средното училище Димчо Дебелянов. Лилия Христова подчерта, че крайният срок зависи от метеорологичните условия, но очакванията й са дейностите да приключат през март. Бюджетът за образование трябва да бъде одобрен от финансовата комисия, а след това и от Общинския съвет. Момиченце от детска ясла Звънче на улица Рила 2 във Варна е дало положителна проба за салмонелоза, сигнализираха родители. То е било със съмнение за грип, но след назначеното изследване се оказало, че е болно от бактериалната инфекция. Уведомени сме за случая, детето е изолирано вкъщи и поставено на домашно лечение, съобщи доктор Янка Драганова, шеф на дирекция надзор на заразните болести в регионалната здравна инспекция във Варна. За сега не е ясно как детето се е заразило. Салмонелозата е хранително отравяне, причинено от бактерия. От днес във Варна пускат тестово два автобуса от ново поколение. Единият използва изцяло електроенергия, а другият е хибрид, съобщиха от градски транспорт. Първоначално те ще превозват пътници до кварталите Виница и Галата. Общо 60 автобуса са необходими за обновяване на автопарка. В продължение на месец градски транспорт Варна ще тества два нови автобуса по линиите 17 и 31. Целта е да се прецени дали превозните средства са подходящи за града, за да бъдат закупени автобуси от този вид. Единият е солов, а другият е съчленен, като и двата работят на ток. По-малкият е хибрид, а вторият е изцяло електрически. По технически характеристики дават пробег до 200 км с една зарядка. Има опции за допълнително зареждане по всяко време, нали, стига да има съответното оборудване, нали, по крайни станции с зарядна апаратура. Автобусите ще се зареждат със стандартно зарядно и на специализираните станции. 100% екологичен автобус, изключително ниска себестойност на превоза, нали, нямаме дизел, нямаме нищо, така че вече доколко ще издържи като пробег в Варна, нали, предвид и насечения терен и така нататък, трябва като го покараме, тогава можем да кажем. Първоначално двете нови попълнения в автопарка ще превозват пътници до кварталите Виница и Галата. Общо шестима шофьори са преминали обучение за спецификите на превозните средства. Хибрида, това е характерно при него, че той когато върви на малки обороти, когато спира на спирките, когато потегля, е наел захранване, т.е. не замърсява там, където са хората, а чак когато трябва да премине на по-висока скорост, тогава допълнително се включва дизела.
Маршрутът на съчленения електроавтобус, който ще се движи до квартал Виница, е избран заради възможността му да се самозарежда. Ръководството на дружеството очаква по време на тестовете да бъдат сравнени достатъчно показатели, за да се прецени ефективността им. Около 70% от университетите в Европа са изправени пред редица трудности, свързани с реализацията на своите стратегии. Това показва доклад на Асоциацията на европейските университети. Според ректора на Варненския свободен университет, черноризец храбър професор Петър Христов, един от механизмите за успешното развитие и устойчивост на висшето учебно заведение е разкриването на нови специалности. Такива предстоят за университета през настоящата година. Разкриването на нови специалности ще бъде един от основните приоритети в развитието на Варненския свободен университет Черноризец Храбър. Това каза в сутрешния блок на телевизия Черноморе новият ректор на висшето учебно заведение професор Петър Христов. По думите му, в момента университетите в Европа са изправени пред тежка ситуация. 70% от европейските университети се сблъскват със сериозни проблеми в реализацията на своите стратегии. По различни причини, които са същите и у нас. Според професор Христов, основен механизъм за устойчивост и успешно развитие в условията на тези проблеми е предлагането на нещо ново. Пример за това са и четирите нови магистърски програми – предприемачество и кръгова икономика, както и киберсигурност и интелигентни системи за сигурност. Проблема за сигурността трябва всеки ден да бъде на нашето внимание. А що се касае в противодействие на престъпността, що се касае в сферата на международната сигурност, виждате, че има голям дефицит от специалисти, от експерти, които да вземат адекватни решения. Именно специалностите, свързани с националната сигурност, остават едни от най-предпочитаните от студентите. Сериозен интерес има и към инженерните дисциплини. Което според мен е един симптом, че нещата в нашата страна вървят на добре. Имаме висок интерес към строителството, към други свързани с технологии, да речем, към информатика, магистърските програми. Основен приоритет остава и сътрудничеството с бизнеса. Защото имаме и такива проблеми и търсят от нас помощ фирми, които имат оборудване, имат технологии, на които не могат да ги пуснат в обращение, поради това, че състава не е подготвен. И там е, смятам, че мястото на университети като нашите, които да помогнат именно в внедряването, да подмогнат развойната дейност във фирмите. От тази година за първи път в университета е обявен прием за летен семестър за всички специалности. Вече са записани 40 кандидати, а професор Христов очаква броят им да се увеличи. Срокът за записване е до края на февруари. Фрески и звуци е насловът на експозиция, посветена на 110-та годишнина от рождението на композитора Марин Големинов. Изложбата е пътуваща и беше открита тази вечер в регионалната библиотека Пенчо Славейков във Варна. Гостуващата изложба «Фрески и звуци», посветена на 110 години от рождението на Марин Големинов, беше открита в регионалната библиотека Пенчо Славейков във Варна. В 18 пана експозицията представя знакови мигове от живота на композитора – снимки, ръкописи, писма и дипломи. Специално внимание е отделено на Марин Големинов и като диригент. Той се счита за основател на факултета по оркестрово дирижиране с първия курс, който организира през 1943 година. Автор на експозицията е внучката на композитора Лилия Големинова. Идеята ми беше да намеря по-лични от една страна – по-лични снимки, дипломи. Тук, например, са, в тази изложба са дипломите от завършването на училището в тогава била Горна Джумая, Благоевград, дипломата от Музикалната академия тогава, която е толкова красива и толкова различна. Към изложбените пана са добавени и около 30 заглавия от отдел изкуство на Варненската библиотека, който притежава над 180 произведения от големия композитор. Нестенарка е първата завършена танцова творба. През 1942 година е поставена на Софийска сцена и тук сме поставили в тази маса точно партитурите, които притежаваме, и освен това нещо, което е много интересно – критика върху самата постановка.
Представени са още музикални записи, концертът за цигулка и оркестър, част от симфоничното творчество на композитора, както и една от теоретичните му студии, чието първо издание е с негов автограф. Новините от света. Бившата украинска министър-председателка Юлия Тимошенко обяви, че се кандидатира за президент. Социологическите проучвания определят Тимошенко, която заемаше премиерския пост между 2007 и 2010 година като фаворит на президентските избори в Украина. Те са насрочени за 31 март. Тя прекара 2 години и половина в затвора заради подписването на газова сделка с Русия. Тимошенко обяви кандидатурата си на конгрес на своята партия в Киев и обеща да възстанови контрола върху анексирани от Русия Кримски полуостров и сепаратистските области в източна Украина. Още новини от света вижте в следващата хроника. Няма шанс да бъдат намерени изчезналите моряци след взрива на двата кораба в Керченския пролив, съобщи Руската федерална агенция за морски и речен транспорт. Тази сутрин операцията в района на инцидента премина от спасителна в издирвателна. По последна информация загиналите са 10 души, 12 са спасени, а 10 са в неизвестност. Шансовете изчезналите моряци да са оцелели са минимални заради ниската температура на водата, съобщи оглавяващият Крим Сергей Аксенов. Франция и Германия подписаха нов договор за приятелство. Това стана в западния германски град Аахен на връх 56-та годишнина от сключването на Елисейския договор. Подписаният днес нов договор за френско-германско сътрудничество е стъпка към създаването на европейска армия, заяви германският канцлер Ангела Меркел. По думите й, той ще допренесе и за изграждането на обща военна култура и обща оръжейна промишленост. Американският певец Крис Браун и други двама души са задържани след като жена се оплакала, че била изнасилена. Официален представител на полицията в Париж уточни, че оплакването е подадено в полицейски участък в 17-ти район във френската столица. Единият от другите двама задържани е бодигард на певеца. Говорители на Крис Браун от неговата звукозаписна компания не са коментирали информацията. Американската академия за театрално и филмово изкуство обяви претендентите за най-престижните награди в киното – Оскар. Филмите «Рома» и «Фаворитката» водят с по 10 номинации. Топ отличието за най-добър филм ще си оспорват «Черната пантера», «Черен в клана», «Бухемска рапсодия», «Фаворитката», «Зелената книга», «Рома», «Роди се звезда и вице». Номинациите за отличията бяха обявени от актьорите Трейси Елис Рос и Кумейл Нанджиани в театър Самюел Голдуин в Беверли Хилс. С по 8 номинации са «Роди се звезда» на Брадли Купър и «Вице» на Адам Маккей. По-впечатляващото е, че певицата Лейди Гага ще се бори за 2 статуетки за най-добра песен и за най-добра актриса, и то още в дебютното си участие в киното. Със 7 номинации е най-касовият филм зад Атлантика «Черната пантера», но една от изненадите е полският филм на Павел Павликовски «Студена война», който ще се бори за 3 статуетки, в това число и за режисура. Лентата беше представена на откриването на «Любовта е лудост». 91-та церемония по връчването на наградите «Оскар» ще се проведе на 24 февруари в Dolby Theater в Холивуд, като тази година най-значимата филмова вечер вероятно ще бъде без водещ, след като комикът Кевин Харт отказа, а Академията не успя да му намери заместник. В края на емисията не забравяйте, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия Черно море. В 19 часа започват спортните новини. Хубава вечер от мен и от целия екип.